продължение на 15 години всяка своя събота Бони Милчева посвещава изцяло на предаването си за стари градски песни «Ако зажалиш». Хайде спри някой ден, погледни веднъж към мен, точно в 6 сутринта. 15 години как минаха и аз самата не разбрах. Просто излетяха като една такава песен, както винаги в предаването «Ако зажалиш» се пеят толкова много песни. Тези песни, те ми дават адреналин. И във всяко едно предаване, което е събота, значи свършва предаването, но аз мисля за другото предаване, другото съботно предаване. Вълнувам се. Вече над 750 предавания са излъчени в ефира на телевизия СКАТ, а изпълнените песни са неизброими. Заядливи. През ден бяхме трезни, но бяхме щастливи. Танго, танго, чего танго, ето те е крив, стай на сайта. Ето как Бони Милчева описва какво е за нея предаването «Ако зажалиш». Бих казала и моят живот. Обичам го и обичам и хората, които идват, зрителите, защото те, за да гледат моето предаване, обичат тези песни и всичко това правя и за тях. Им пожелавам здраве и късмет. Бони е една от най-обичаните водещи в телевизия СКАТ, както от зрителите, така и от своите колеги. Предаването е изключително стойностно и това се дължи най-вече на изключителната дарба на водещата Бони Милчева. Тя е бижу. Изключителна актриса за такъв тип предаване, за това е родена. Аз познавам Бони Милчева и изчислявах ги от 43 години насам. От Бони Милчева, като колежка артистка, като водеща телевизия, съм научила толкова много, за което мога да й бъда безкрайно благодарна. Аз не съм я чула през всичките тези години веднъж да се оплаче, че гласа й е паднал, че нещо не е във форма. Такъв случай при нея няма. Скъпа Бони, от все сърце ти пожелавам по повод твоя 15 годишен юбилей, предаването ти, да бъдеш все така весела, оптимистична, усмихната, сърдечна, вдъхваща доброта и приятелство, да си жива и здрава, скъпа Бони. Тази събота предаването «Ако зажалиш» с Бони Милчева ще бъде посветено именно на 15-та годишнина от неговото начало. Не пропускайте празничното му издание на 7 юли. Фатална любов, трябва песен да има.